Истината е обаче, че това ако беше джамия, това ще да са намерени хиляди пари и средства и мами и не знам си какво. Обаче от Египет ли, от Арабия или от не знам къде ще я докарат. Тук нашите го имат и неща да го... Така, обаче ще ти кажа, че аз съм за тек, че могат да си намират и че има хора, които се грижат. Естествено, защото са много оказва се, че са много по-организирани от нас. Защото си тачат религията и си... Ние тук, общо взето, моето лично мнение е, че българите не сме религиозен народ. Тук вече има много хора, пак казвам, които са участвали с пари, с труд и най-вече с материали, сега при цялото озеленяване го направи една пловдивска фирма като дарение, с растения, храсти. Една друга фирма направи мозайката тук, царевска фирма. Хора от художествената академия са участвали целия иконостас, примерно го е правил Валентин Лилов, нали така Лилов? Варио Лилов, той преподава резба в художествената академия, той го е правил абсолютно безвъзмездно. Иконите ги рисуваха академията пак студенти с Газдов, техния преподавател, който е мозайката пак Газдов я прави. Участвали са много хора, витражите на прозорците Драчев, пак от художествената академия преподавател. За мен специално нямаше да построим църквата, ако кметът Петко Арнаудов не беше ни дал разрешение да строим за един ден. Така ли беше? Те първо искаха да го отнемат, а после се съгласиха да го дават, там разправи във всяка една община. Обаче за един ден той се разпореди, че почваме да строим. Значи това беше дълга разправия преди това, но така или иначе това стана, се казва, буквално в понеделника отидохме и в четвъртъка дойде тук един да оразмери и почнахме да строим. Първият път, когато аз се запознах с Арнаудов, това беше на откриването на Резовската църква. И всъщност тогава ме заведе един приятел да ме запознае, поканиха ме долу, да ме запознае с кмета. И аз като чух, че е от БСП, реших, че няма голям шанс. И към сега да ме запознае, да не ме запознае. Нали, БСП все пак не са най-вярващите и хората, които най-много биха помагали за църквата. И тогава още му очуди, защото той беше в неделя и той каза, утре елате, понеделник, да ми донесете там, каквото имате като документи. Пък ние имахме едно писмо, че местото е за църква дадено и ще го говорим. На другия ден отидох. Той каза да, след това експертният съвет каза не. Нали така беше? Да. Експертният съвет каза не поради неуредени документи. И тогава той ме извика и архитекта и пред мене му каза, тия хора сега са събрали парите и почват да строят, а вие си оправите документите, които не са уредени и всъщност без писмено разрешение, но с неговата дума казаха, почват. И това е. Този дух си е български дух. Ако българският народ нямаше подобно виждане за миналото, за запазване на историята си, то не би било и България, не би имало и България. Аз това не го правим нещо като нормално, а го правим като едно задължение, като първо като българин, което трябва да се прави.